Технологии за постигане на различни видове реалности. Хардуерни технологии за виртуална реалност. Това са, например, VR шлемове или headsets. Такива са, например, MetaQuest, HTC Vive Pro, Vive Focus, Valve Index, Sony PlayStation VR и Pico Neo. Сензори и контролери. VR контролери за ръцете, сензори за проследяване на движенията на тялото и очите, бягащи платформи за VR движения като Virtuix Omni. Компютърни системи. Мощни компютърни конфигурации с GPU за VR приложения, например NVIDIA RTX карти. Хардуерни технологии за добавена реалност. AR очила и шлемове. Такива са Microsoft HoloLens, Magic Leap 2, Google Glass Enterprise Edition, Vuzix Blade, което представлява по същества AR очила за търговски и образователни цели. Смартфони и таблети. Устройства с AR поддръжка чрез ARKit и ARCore. Примери: iPhone 12, iPod Pro, Samsung Galaxy S21, Google Pixel. Проектори за добавена реалност. Използват се за създаване на AR среда в учебни и работни пространства. LiDAR сензори. Light Detection and Ranging. Намират се в устройства като iPhone 13 Pro и iPad Pro и осигуряват точни 3D сканирания на средата. Софтуер и платформи. ARKit на Apple, ARCore на Google, Unity с Vuforia Engine, Wikitude и 8Wall. AR приложения: IKEA Place, Google Maps Live View, Anatomy 4D и Merge Cube. Технологии за разширена реалност, така нареченият XR. XR обединява VR и AR елементи за създаване на смесена реалност. Комбинирани XR устройства. Microsoft HoloLens смесва реални и виртуални обекти. Magic Leap 2 предлага интерактивни XR преживявания. Varjo XR3 професионално XR устройство с висока резолюция. MetaQuest Pro поддържа както VR, така и смесена реалност. Компютри и облачни платформи. XR приложения често изискват мощни компютърни системи или облачни решения като Azure Remote Rendering. Мултисензорни технологии. Камери и LiDAR сензори за проследяване на реална среда. Leap Motion Controller позволява контрол на XR съдържание с ръце. Софтуер и платформи. Разработки и SDK за XR. Например Unity и Unreal Engine. Платформи за разработка на XR среди. XR SDK, Extended Reality SDK, платформа за създаване на комбинирани VR, AR приложения, NVIDIA Cloud XR за стриминг на XR съдържание в реално време. Софтуер и платформи. Обучителни XR платформи. Spatial платформа за виртуални срещи и сътрудничество. Outspace VR и Engage VR са XR платформи за обучение и семинари. Обобщение на технологиите по категории. Вид реалност, устройства, софтуер и платформи. Можете да видите на посочената таблица. Благодаря за вниманието.